Имаш ли човек до себе си? Ми, Кали, да, аз имам много гаджета. Просто... Това е хубава новина. Просто не съм намерила един, който да си заслужава да бъде споделен. Защото все пак... голямата аудитория. 111 000 последователя, такава голяма реклама да го направят. И представиш ли си след мен какво ще стане? То ще бъде опашка за всички си мислят, ей, той. Така че паза си ги и като се появи някой, който да си заслужава да бъде той, господинов, ще го споделя. Надявам се да не е в женски род се пак, а, не, разбираш ли, господин? Не. В никакъв случай за сега не съм загубила вяра в мъжете, между другото. Това е много важно. Много ги хейтят мъжете. Мариана не е загубила вяра в мъжете. Не, много ги хейтят мъжете, но аз ги харесвам всичките. Аз също не съм загубила вяра, дори и да съм все още сама. Да, но пък все пак съм много важна. Сама ли си сама? Сама съм. Никой не е сам. Добре, добре, айде, аз имам много гаджета, аз имам по-малка аудитория, много по-малко. Е, нормално. Да.